Преди това видео да започне, искам да се извиня за ултрасвинското качество на микрофона ми. Приятно гледане. Къде съм след месец и половина отсъствие? Какво правя сега тук? Отново с компютри. Ето този компютър отзад, зад мен, ще го прехвърля в ето тази кутия. Защото искам да видя какво е да имаш наистина един плосък компютър, пък и не е само това. В момента вътре има някакъв мизерен компютър и трябва да го разкостим. И като цяло това ще бъде един съвет как да си пренесете компютъра в друга кутия. Така, отваряме капака на нашата кутия и започваме да развинтваме абсолютно всички болтове, които са захванати за дъното, които го държат, за да не политне надолу. В смисъл, тази кутия е плоска, обаче сета, и ако се огъва така, го развинтете хубаво, в смисъл, огледайте се да няма неразвинтен болт, защото ще го щупите. Също така ви съветвам да си съхранявате болчетата на места, където няма да се разпиляват. Сега развинтваме и това дъно, за да го пренесем в плоската кутия. Първо премахваме видеокартата, защото ни остава друг избор да премахнем дъното. Може също така да си снимате кабелите за предния капак, ако после ви мързи да ги редите. Сега сигурно се питате, той какви съвети ни дава и какъв е, че ще ни ги дава изобщо. Еми, хора така се горят да на смисъл от невнимание много да нас заминават просто в кофта. Не ви го казвам просто да ви плаша, но просто бъдете предпазливи. И сега е момента на истината. Защо по дяволите не си сложих 600 ватовото захранване? Еми, късно мина се, няма пак си отварям компютъра. И отново малко разкабеляване. Кой идиот за бога няма си завинти хард диска наполовина? И вече захранването е свободно да се махне. Нищо ни пречи малко да го позабършем. Ето за каква мръсотия говорим. Сега е ред и на видеокартата, обаче се окаже, че тази е твърде голяма, затова ще се наложи да сложа друга. Сега просто слагаме така по хипергнусния и мизерен начин. Слагаме един болт, за да не се щупи. Сега идва ред за поставянето на нашата уж предпазна пластина. И сега и да слагането на дъното и го побутнете към пластината, защото няма да влезе, няма как да го завинтите. Сега снимаме това нещо към захранването, за да може то да влезе в кутията. И то се поставя именно по този начин. Сега ще сложим една случайна DVD записвачка. Сега трябва да завинтим този хард диск към това метално шаси и да го поставим в кутията както захранване. Сега идва редът на нашите любими лентови кабели. Лампичката за хард диска. Ресет бутона. Бутонът за включване. Доста неприятно, че това кабелче не е наименувано, обаче това е Power LED. Сега е ред да поставим SATA кабела. Захранващ кабел като захранващ кабел. Не забравяйте и SATA захранващия кабел, защото компютъра няма да стартира. Допълнителният ток за процесора, който отново е с 4-пинов накрайник. И какво ни остана? Да, DVD записвачката. Кой нормален човек ползва лентови кабели все още? И накрая остана видеокарта. И сега тестов булт на системата. Нещо свети? На звук от хард диска. Работи ли DVD? О, работи! Да, това беше моето видео как да преселим компютъра си в друга кутия. Не свърши ли вече? Защо продължаваш от друга точка на сцената? Не свърших. Не мисля, че тук е място, където трябва да ви кажа, че... Не мисля, че тук трябва да ви кажа, че не мога да качвам тъмнели. Просто нямам бутон! Така че ми помогнете да оправя това, защото съм тъп и защото... И за накрая ви съветвам да не гледате... Чао!